Именно за Николай Кръстев си говорихме преди малко. Едно негово спасяване ще видим в началните минути на срещата между Славия и Етър. Спасяване, което поне според мен е изключително качествено, но оставям думата на теб, за да кажеш кое направи по толкова добър начин тук Кръстев. Първо, това е спасяване, което наистина задържа Славия в матча, защото става в момент, в който отбора на домакините имаха териториално игрово предимство. Ако тук беше паднал гол, според мен за Славия ще бъде доста по-трудно да се върне в матча. Фамозно, невероятно спасяване на Ники, много добър избор на позиция. Това, което на мен ми прави впечатление, много, много умело успя да изработи самата ситуация с неводещия си крак, в случая десния. Така че плънжа стана по-къс, но доста по-бърз. Много добра реакция на ръката. Има и предвид, че колкото повече го гледам това спасяване, толкова по-трудно ми се струва. Поздравление и за него, и за треньора на вратарите на Славия, Радо Станев. Разбира се, присъединявам се към тези поздрави. Второто ни предложение, уважаеми зрители, е на Янко Георгиев. Споменахме, че той имаше 10 спасявания, да. Така че можехме да селектираме дори повече от едно. Кое, да. Но избрахме едно такова в края на двубоя, което също бе с огромна важност, тъй като ако тук Лудогорец бе успял да отбележи, не се знае дали Крумовград можеше да задържи своя аванс. Коментарът ти за това спасяване на Янко Георгиев, разбира се, след като го видим и на нашата стена и нашите зрители да го видят на своите екрани. Янко Георгиев, какво може да кажем? Което спасяване да бяхме извадили от матча, нямаше да сбъркаме, защото бяха много, много добри. Тук самото спасяване, сега гледайки го, виждам, че има много общи неща с подхода на Ники Кръстев. Отново така силният крак беше не водещия. Противоположния на страната, на която ляга Янко, отново десния. Между другото, това е един доста интересен прием, който много често започва да се използва и даже при няколко дни имах разговори с Дилян Илиев, човека, който подготвя вратарите в Ботев. Един човек, който така доста се интересува от тенденциите в немската школа за подготовка на вратари, и той сподели, че там това в момента е водеща тенденция за подготовка на вратари. В крайна сметка Янко също използва този прием. Невероятно бърза реакция. След това вторичната реакция като опит за затваряне на Спас Делев също до голяма степен му свърши работа, защото до известна степен притесни Спас Георгиев да не завърши спокойно. Спас Делев, извинявам се. Да завърши с гол във вратата. Кое от кое е по-ключови спасяване на Янко? Аз пак казвам, много вратари наистина направиха силни мачове в този кръг, но човека, който е над всички, без каквото и съмнение, това беше Янко Георгиев. Преминаваме и към нашето трето предложение. То също е за един редовен член на тази наша класация за най-добри спасявания, именно Петър Дебърлиев. Ще видим едно негово спасяване в началото на срещата срещу ЦСКА. Петър Дебърлиев нямаше кой знае колко работа през целия двубой. Все пак неговият тим завърши 0-0, но това спасяване като че ли бе ключово за развоя на целия двубой. Да, едно от двете спасявания на Дебърлиев, които бяха според мен по-важни и по-ключови в този матч. Първо тук, ако трябва да бъдем откровени, позиционна грешка на Дебърлиев, защото зоната, от която се центрираше топката и наличието на само един нападател от ЦСКА в малкото наказателно поле, така караше Дебърлиев според мен да стои по-напред, и тая топка беше много предвидима, тъй като само един човек можеше да играе с нея с главата отбора на ЦСКА. Но като цяло много добър избор на позицията, максимално изтеглен назад към гол-линията в опита да си открадне време за реакция, много добра реакция, изобщо добра работа на ръката, толкова колкото му беше необходимо да докосне топката, за да изкара в гол удар. Поздравление и за Дебърлиев. Ами това бяха нашите три предложения, уважаеми зрители. Гласувайте за онова от тях, което ви е харесало най-много на сайта GongBG, а в следващото предаване ще ви кажем кое спасяване е събрало най-голям процент от вашия вот.